може би едно от най-важните неща, сигурно и най-важното нещо, когато човек постъпва на работа или се опитва да намери подходяща работа, всъщност е да успее да постигне екипност в новата компания. Т.е. да успее да се сработи с екипа и въобще да успее да намери мястото си, точно място сред хората, които до този момент работят за дадена компания. Обикновено, за съжаление, хората подценяват това нещо и считат, че най-важното нещо, което е необходимо, когато кандидатства за работа, всъщност е да имаш определените технически, IT, инженерни, правни или каквито и да е счетоводни, финансови компетенции, така че на тази база, нали, човек да бъде назначен. Нищо подобно, всъщност решаващи за всяко назначение е така наречените soft skills, така наречените комуникативни умения, така наречените умения за работа в екип. И всъщност, в крайна сметка, човек бива назначен най-вече заради това каквото е като хобита, като интереси, като излъчване, като енергия, а не чак толкова в такава степен на база компетенции технически, които е натрупал до момента. Моя работа е да бъда максимално позитивен към хората и да се опитвам да направя шортлистите с кандидати, списъка с потенциални кандидати, с потенциално новоназначение, максимално голям. Аз в никакъв случай не се явявам някакъв стопиращ елемент и не издигам бариери между хората и работодателите, но разбира се, правя всичко възможно и да не ангажирам прекалено много клиентите си с твърде много кандидати, защото в крайна сметка, ако го направя, няма да има нужда от мене. Разбира се, че има някакви чисто професионални неща, които трябва да свърша, за да успея да усетя микроклимата на една компания, да успея, когато назначавам човек, да предугадя, нали, това, тази синергия, която ще получи между новоназначения и хората, които работят вече в компанията. Тоест, задължително аз е да отида на работното място на бъдещия кандидат, да разгледам хората, които в момента работят за дадената компания. Задължително е да се опитам да поговоря с максимум на брой служители на тази компания. Като се почне от съответния супервайзър на бъдещото назначение в кавички, мине се през менеджер на по-високо ниво и по възможност, разбира се, стигне до последното ниво. Това са чисто технически елементи. Имайте предвид, че на база доста години работа, в един момент човек започва да, ако стига да има необходимия талант, да вижда някакви неща, които не са толкова видими, защото наистина става дума за излъчване. Имайте предвид, че понякога дори става дума за някакви неща, които не могат да се пипнат с ръка. В крайна сметка, на база опит, в един момент човек добива този усет, така че да може да се ориентира. Но пак казвам, в никакъв случай нито един HR специалист не бива да се предоверява на този усет, защото в крайна сметка тази близост на енергиите се усеща, когато самия, да кажем, супервайзор или менеджер на дадена компания се среща с кандидата. Това е работа между кандидата и менеджера, а не толкова на HR специалиста. В обратните връзки това нещо не се дава пряко, защото някакси да напишеш в един корпоративен имейл, че не сте одобрен, тъй като вашата енергия или излъчване не е подходяща за компанията Хикс. Това е малко трансцендентално, малко наистина не е на място в случая. Но сега, в крайна сметка, това, което бих предложил на хората си да зададат като въпрос, не като проблем дори в главите, в крайна сметка нито една работа не е на всяка цена. И от друга страна, ако човек постъпи някъде сред хора, които са абсолютно извънземни на неговото държание, абсолютно противоположни, абсолютно с различни интереси, с различни хобита, с различни визии и виждания, автоматично просто няма да се чувства добре човек на такова място. Тоест, това не е просто загуба за кандидата, това, че не е назначен. Ами, всъщност, това го оставяме на страна. В крайна сметка, човек си струва да бъде назначен и си струва да ходи на работно място, ако се чувства добре сред колегите, сред екипа. Ако това нещо няма как да се случи, то просто няма как да се случи. И дори да бъде назначен такъв кандидат, той си тръгне по най-бързия начин. Може да е най-силното IT, може да е гурото на IT-то, но ако той не може да обмени две приказки с колегата до себе си, примерно с QA, който да му провери кода, или пък ако не може да обясни нещо, което е изпрограмирал на клиента, и тогава защо да взима заплата? В крайна сметка, един софтуерен продукт се прави, за да се продаде на клиенти. Ако ти не можеш да си поддържаш клиента, колкото и велик софтуерен продукт си направи, нищо не правиш. В LinkedIn има графа хобите и интереси. Общо взето, онлайн света вече е толкова разтворен на длан, че една компания може да се
Може да се усети дори и във Facebook. Всяка компания има корпоративен сайт, например. Всяка компания има страница във Facebook, където, да кажем, може да се публикуват снимки от тимбилдингите на компаниите въобще. Ако човек се постарае, може да събере информация. Ние сме много малко държава, дори да нямаме пряки приятели, които да работят зад компанията Хикс, със сигурност имаме познати през един, през два, които по някакъв начин имат отношение към компанията. Но аз пак казвам, ако тази информация се събира с цел аз да отида да изиграя някакъв театър на рекрутерите или на менеджери в тази компания, само и само да бъда назначен, после като започне работа и като вие, че всъщност тази компания като екип изобщо не ми подхожда, само ще съжалявам, защото в крайна сметка, ако имам в CV-то 3 месеца работа за дадена компания и после имам още 3 месеца за друга компания, още 3 месеца и още 3 месеца, накрая няма да мога да си намеря добра работа, защото задължително ще имам минус по отношение на графата лоялност и никой няма да ме иска.